реч на нашите деди. Синия радост от небето блика, сътворена от перо и меч. Късайте бужури перуника и славете българската реч. Реч, която гордо в нас се лява, дух роден в преславските гори. С обич майчина ни приласкава, с бащина суровост ни кори. Реч, която с възрожденска жажда път в историята ни вдълба и отечеството ни възражда и ни става слънчева съдба. И след Рамбо Силекс златна песен, със сладка песен все ще пълни детските гърди. Тази е реч на мама и на татка, тази е реч на нашите деди. Днес е ден на книжнина велика, сътворена от перо и меч. Късайте бужури перуника и славете българската реч.